спира до пари. Сега ще спрем да заредим, след това ще спрем на центъра. Да но намерим някоя така. И аз си мечтая Елинския Балкан. Но, и с мехалити, мехалити. Ама опира до пари. Опира до пари. Трябва да не забравя да ви върна парите аз. Остай другото. Е, няма да забравя. Ти няма да забравиш, ама като стеш, като си кажем довиждани. Да. И... Ама ще ме издирваш, ама аз съм оплеган. Кой е рекал Господи, аз ти казах го те, ще кажеш, че съм пристигнал. Има хора, викат, не било всичко пари. Кой да. Е всичко пари? Всичко дойде до парите, не било всичко пари. Чак ме доста такива рък. Ааа, то не е всичко пари, кай. Аха. И кой? Ако ние дадем, какво ще правиш пари? Ще ходят за мили хора. О, а така, така два ля сур кафето. Майко. Е, къде бе? Тук бе, диги. Да, така скъпо. Не скъпо ми. Ма ти ще почерпиш сега? Ти ще почерпиш. Аз не да почерпя. Първи са в тебе, аз мен нямам пари. Да, няма страшно на брати. Не се преснявам. Не, аз няма да взимаш. Не, пием тук кафе, ще пием на центъра. Добре.